Здравейте от мен, Деси Тонева. Ако се чудите защо съм в този леко ученически вид, това е защото днес е 15 септември и аз реших категорично, че отново искам да съм ученичка и реших да се върна в училище. И то не в кой клас да е, а в 12-ти А клас. Шегувам се, драги зрители. Естествено, няма как да се върна в училище след два бакалавъра и един магистър, но все пак може да дойдем на премиерата на най-новият филм, със сигурност, който ще стане хит между тинейджерите, 12-та. След неминуемият успех на 11-та, нека да видим какво се случва на учениците една година по-порастване. Да видим! Ей! Such a remarkable sound, yeah, such a remarkable sound, flip mode, get down, now, yeah, check it out, such a remarkable sound, Busta Rhymes coming through, get down, what's the deal now, yeah, yeah, are you ready to get on, ooh, me, and for such a reaction, make your motherfuckers go, ooh, wee, just like a group of happy children, yo, it's such a feeling, to see all of my live niggas carry on now, oh, see how I be getting so passionate, I get a thrill even when I bust my gun off by accident, to God bless glory, success story, white boy Billy put a stash up in my armrest for me, the way I fuck shit up, it's like a fuck fest for me, I get on last and demolish everything before me, we run shit and that's a fact now, you whack now, and ain't no fucking turning back now, so relentless, I won't even let you niggas finish your fucking sentence. А ето вече сме и с една от главните роли във филма, така да кажем. Здравей, Велислава, разкажи ми малко повече за твой образ. Ами, моя образ е много близко до мен. Тя е емоционална, борбена, добричка. Ще видите повече, когато гледате филма. Добре, кажи ми се пак за някоя твоя интересна история от училище. От училище? Ми аз нямам много такива интересни истории, защото аз бях една примерна ученичка. Движих само с момчетата, може би това е нещо по-интересно, иначе не се сещам в момента. Добре, какво днеска все пак е 15 септември, какво ще пожелаеш на учениците за новата учебна година? Да бъдат живи и здрави, да бъдат любопитни и да учат с удоволствие. Ние с нетърпение очакваме да видим твоята роля във филма. Да. Благодаря ти много. И така с мене вече със сигурност е едно от момчетата, за които повечето тинейджерки си мечтаят и сънуват какви ли не сънища. Така ли? Предполагам все пак ти си идъл, тинейджерски идъл, не само. Здравей, Цак, много ми е приятно да си говорим. Разкажи ми малко повече за твоя образ. Моя образ е шегаджията на класа. Казвам постоянно смешки, на всяка манджа ме роди общо взето. И това е. Добре, в училище какъв беше наистина? В училище бях леко подмазвач. Ужасно! Между другото, аз след 10-ти клас всички учителки ми писаха шестици и петици, само защото съм... Защото си подмазвач? Да, защото съм... Аз пък изобщо не бях подмазвач. Аз не отивах да им казвам такова, вие здравейте, госпожа, ми просто си стоях там. И си се усмихваше. Да. Ти си бил флиртаджия, ти си флиртувал с учителките. Просто знаех как да стоявам. От малък знаех. Аз бях много палава пък. Добре, какъв ти е погледа върху днешните тинейджери? Винаги има различни виждания за днешните тинейджери и винаги хората по-големите, виж, аз вече мога да казвам за себе, че си по-възрастните, виж колко съм по-възрастен. Много си възрастен, направо цепиш мрака. Гледат на тинейджерите с едно различно око, защото винаги са различни времената. За мен са ми готини, в смисъл няма... Винаги внасят нещо ново. Казва, че тия социални мрежи като че ли малко са объркали нормалната комуникация между тях. Ти какво мислиш по този въпрос? Това е и така, защото от друга страна пък можеш да си комуникираш с всеки от всяка точка на света. Преди можело ли е баба ти? Не е можело. Не е можело, баба ми е метала боб на село. Добре, все пак днеска да не забравяме, освен че е премиерата на този прекрасен филм 12-я, е и 15 септември. Какво ще пожелаеш на учениците за тази учебна година? Искам да им пожелая да са много смели в решенията си, да се усмихват на живота и да не ги интересува какво мислят другите за техните решения. Това си те, това си... Техна работа. И техен избор. Да, аз пък нямам търпение да те видя във филма и после на автограф, че ще ми метнеш. Естествено. Добре, благодаря. Разкажи ми малко повече за твоята образ. На мене той много ми допада. Популярна, готина мацка. Лоша. Разкажи ми малко повече ти самата. Трудно ли ти беше да влезеш в този образ? Не. Не ми беше трудно да вляза в този образ, защото много бързо усетих какво иска Ники да...
направил този образ и аз го дообогатих по моя си начин. И такава ли беше в училище? Не. Каква беше? Ами, не съм много сигурна, но със сигурност не бях популярна. Не беше популярна. А добре, днес все пак е 15 септември, освен че премиерата на 12-ти. А какво ще пожелаеш на учениците за новата учебна година? Малко повече лудост и не агресия към учителите, не означава това. Добре, благодаря ти. Оставяме те в ръцете на момчетата от Кристиана Фрълман. Така, образ на учителка. Да. Интересно ли ти беше да влезеш в тази роля? Беше голямо предизвикателство. Не съм се въплатявала от сега в ролята на учителка и ще видим сега как съм се справила. А какъв е твоят образ? Разкажи ми малко повече за характера на тази учителка. Разкри мъничко преди премиерата. Борбена, силна, всеотдайна майка и жена, която мисля, че успява в своята мисия да бъде учител. Значи изобщо не ти е било трудно, предполагам, да влезеш в този образ. А добре, да погледнем и от другата страна. Каква ученичка пък беше ти? Дива и луда. Като мене, значи. Да, приличаме си, знаеш. А какво ще пожелаеш на учениците за тази учебна година, все пак днес е и 15 септември? Да, пожелавам им да бъдат смели, да бъдат решителни и да не се страхуват. Благодаря ти. И аз... Опа! Ето и Дарин вече е с мен. Ти си учител по физкултура, нали, да, така във филма. Разкажи ми малко повече за твоя образ. Ами моя учител е от най-любимите учители на учениците, поради простата причина, че им дава свобода и не от тези толкова взискателни и настоятелни учители всичко да бъде за отличен. А те учителите по физкултура винаги са така, обаче държат на дисциплината. Точно заради това са любимите учители. На мен учители по физическо ми беше любим учител. Но, права си, че те държат много на дисциплината, но просто наистина предметът им е малко по-свободен и заради това там има най-много игра в този предмет. И може би точно това трябва да предизвика и другите учители да почнат да мислят как да съчетаят полезното с приятното и чрез играта да провокират учениците да си учат уроците. А много интересно, а ти какъв ученик беше? Штур. И аз бях много штура, знаеш. Разкажи ми за някоя голяма беля, която си правил в училище. Ами, те са много, аз не мога да ти избера коя точно беля мога да... Но моите бели почнаха още от детската градина, като веднъж бяхме организирали цялата група и направихме бягство от детската градина, което е страшно нелепо, защото гледаш едни запетайки, които се разхождат до оградата от външната страна обаче на детската градина и си мислим, че сме избягали. Нали? Аз бягах от час. А, кой не е бягал от час? Интересното беше, че малко преди да завърша, учителя, директора ни повика мене, брат ми и още две момчета от нашия клас и им каза: пичове, тъпо е да се изключваме месец преди да завършите, разбирате ли? И така. Ясно, важното е, че сега си станал един успешен млад мъж. Крайна сметка, щурите ученици обикновено успяват, аз пък да ти кажа. Това я сега ти кажа, че винаги щурите ученици успяват. А на читанките, знаеш ли, един мой колега, много така голямо име, той много обичаше да казва: на тия, които имат шестица по руски театър, много им личи на сцената. Добре, благодаря ти много. Какво ще пожелаеш на учениците за новата учебна година? Ами да бъдат любопитни, да не се отказват пред трудностите и ако могат да открият играта в материала, който учат, ще бъде много по-лесно да усвоят материала. Ако намерите играта, ще ви влезе в главата. Yes, добре, благодаря. Yeah. Здравей, аз съм Калуян, аз съм Деси. Много ми е приятно да се запозная и с Калуян. Един друг силен мъжки образ от филма 12. Яр, разкажи ми малко повече. Леле, колко си висок първо? Чай се дигна на пръсти преди да говориме. Не, добре, кажи ми малко повече за твой образ. Ами малко повече за моя образ. Моя образ е много... голям, много самостоятелен. От тия хора, дето не харесват хората като цяло, от тия хора, дето са... Интроверт. Много... Примерно, да. Обаче има едно но, което аз няма да издавам, разбира се. Естествено, ние след малко ще го видим това, но в реалния живот имаш ли някакви сходни прилики, сходства с твоя образ? Имам, в реалния живот имам единството сходство, което имам, това е музиката. Слушаш метал, нали? Яко метал, брат! Метал, да, слушам много, но по никакъв начин нито културата, нито начина на живот, обличане, нищо не ми е, не съм... А какъв ученик беше? Добър. Добър? Не, ами не, смисъл, реално погледнато, аз си правех много, каквото ми е кеф в училище, но
изглежда и се надявам за добро. Обичам всичките си стари учители, които ме гледат в момента. Обичам ви всички. И аз ви обичам всичките. Надявам се да сме останали всички с най-добри чувства. Не се и съмнявам в това. Добре. А какво ще пожелаеш на учениците за новата учебна година? Да, ами на учениците им пожелавам изключително много успех. Това е ясно, но може би по-скоро повече самостоятелност и индивидуалност. Благодаря ти много. Аз вече с нетърпение очаквам да гледам филма. И аз съм нетърпелив. Чак направо ми се довръща в училище. Окей. Okay. Ето с мен е Марио, който играе ангел във филма. Точно така. Добре, разкажи ми малко за тоя побойник ангел. Що такава роля ти дадоха на тебе? Защото такъв съм и в живота. Побойник? И за какво се биеш най-често? За адреналин. А кой биеш? Който вида. Шегувам се. Никога не биеш жена, привързва се, брат. Напротив. И жени биеш? Аз съм много добро момче, така честно да си кажа. Въобще не се занимавам с подобни ситуации. Объркаме. Обърках ли те? Да. Играя противоположността ми във филма. С две думи, напряко. Да не си добро ангелче много... и изведнъж ще реши да избиеш комплекси във филма и да мачкаш другите герои. Точно така, да видя какво е от другата страна. А какви са днешните тинейджери? Точно за тази агресия напоследък има доста агресивни тинейджери. Сериозно сега си поговорим. Според тебе това сериозен проблем ли и какво е решението му? Не, аз мисля, че е по-хубаво да се нараняваме материално, отколкото духовно. Как да си крадеме парите ли? Не. Имам предвид. Другите са проблемите в обществото. Добре, окей, днес освен премиерата на филма и 15 септември, какво ще пожелаеш на учениците за новата учебна година? Да са такива като нас във филма. Такива като вас във филма? Ми добре, ние... Супер готини. Аз не се и съмнявам в това нещо, с нетърпение очакваме да видим филма. Благодаря ти. И да не ме пребиеш само, ей. А ето с мен вече и Николай Колев, сценарист на 12-я. Добре, разкажи ми малко какво те вдъхнови да направиш този сценарий и откъде и изчерпа своите идеи. Вдъхнови ме 11-я и публиката, която реагира толкова позитивно на филма. И аз горе-долу имах готова идея за 12-я и седнах и реализирах. А реално общувал ли си преди това някакви ресърчи да правиш с тинейджери, да си се поинтересувал или просто е така ти идея? Отвътре. Не отвътре. Аз имам 2 години стаж като учител. О, вие имате стаж като учител. И какви са днешните тинейджери? Най-добре вие мога да го кажете. Не знам, аз 10 години не съм преподавал вече, но пък ходих на нещо като упреснителен курс при мои бивши колежки, помолих ги, влезнах отново в час, бяха така добри да и си свирих часовника. И създадохте тези образи. Реално това са образите, които ги има почти във всеки един клас и във всеки едно училище, така ли? Предполагам да, понеже това са отзивите. Аз много се радвам, понеже всеки казва, това сме ние, същите сме и това само ме ласкае. Защото... Супер! Сега какво да очакваме от филма тази вечер? Нещо да издадеш? Ами, надявам се много емоции, много настроение. Като фабула няма да издам, защото... Добре, не, след 11-я и 12-я вече се свършва училище. После какво ще пишем филм за студентите първа година ли? Страхотно. Ще очакваме, значи и следващото продължение може да ме вземете някоя роля да изиграе. Добре. За мен е специално. Хайде. Добре. Хвърлям ръкавиците. Благодаря ти. А сега, опа. Виждаме една пораснала ученичка, но ми е много интересно сега, драги зрители, да разберем Ива Екимова, дали и тя е била една послушна ученичка или е била малко по-палава. Здравей, Ива. Това се чудихме тук с моя оператор. Ти каква ученичка беше? Аз бях отличничка, първо. Второ, много дисциплинирана. Трето, до последно си играех с кукли. Имах една картонена кукла, която обличах в хартиени дрехи. Въобще образец. А добре, няма ли някоя такава все пак по-пикантна история от училище, която да споделиш с нашите зрители? Сигурно има много, но това е толкова отдавна, когато аз бях ученичка, мила моя. А добре, днеска все пак, освен че премиерата на 12-я и 15 септември, какво ще пожелаеш на учениците за новата учебна година? На учениците почти не ми остана какво да пожелавам, но на Министерство на образованието ще пожелая повече търпение, повече вдъхновение, иновативност. Много работа в посока на това да удовлетворят желанията и нуждите на ученици, учители, семейство. И за малко да забравя, ти все пак живееш вкъщи с една тинейджерка, дъщеря ти Дара. Добре, бе, кажи ми сега, днесните тинейджери какви са?
шантави, каквито бяхме ние. Абсолютно същите. Не знам какво съм причинявала на майка ми, баща ми, като бях пубертета. Леле! Благодаря ти много. Моля те, заповядай да си направиш прическа от официалните фризьори на 12-я. Това ли са официалните фризьори на 12-я? Ама я да поговорим. Добре, ето, официални фризьори на 12-я. А какви са хитовите прически и тенденции сред тинейджерите именно? За разлика от времето, когато ние бяхме ученици, значи ние не сме се вълнували толкова много, но сега, седмицата преди 15 септември, момичета и момчета идват и задължително си правят някакви неща, момичетата си правят цвят. Тенденциите са различни според типа на косите, но вече има много. Ученичките вече искат да имат цвят в косите. Кои са най-тия тези чарените цветове? За това ли говорим? Ярки цветове, баляжи? Да, баляжите са, да, баляжите са окей, обаче момичетата са с по-цветни, съвсем такива екстремни, сини, зелени, розови, просто са супер цветни шарени. Еднорогчета, как се казваме. Еднорогчета, да. Ами, мога да ви кажа за мъжките. Идвам, колега, кажи сега тия момченца, тинейджерчета, какво правят с косите си? Здравейте на всички. Значи в момента са доста актуални фейт пострижките. Какво значи това? Значи фейт означава преливка и светосянка да има в самото постригване. Както знаете, отгоре перчема да е малко по-късно. Моя син без да е тинейджер, го прави тук с тия разките, нали? Да, както знаете, аз рисувам също по главите. Също това е доста яко да се направи някаква рисунка. Супер, ама тя тази рисунка после като тръгне да расте косата, не става ли много странно? Значи горе-долу на една седмица и после на нищо не прилича, трябва да се повтаря задължително. Ами хубаво, добре, когато приключите с тази девойка, мога да дойде нещо, въпреки че аз съм направена, мога да ми разчорлите малко плитките отгоре. Супер, ще направим нещо яко. Айде, добре, след малко ще се върна. Okay. И сега опъват, драги зрители, червеният килим специално и единствено за мен и за 359 TV. Ехо, може ли аз да влезе в селфито? Може. Аз съм ученичка. Добре, мога ли да ви питам сега нещо? Я кажете сега, вие какви ученици сте? Ами, отлични. Отлични ли? Разбира се. А кои са най-големите глупости, които сте правили в училище? Няма да коментираме това. Айде кажете, де! Не, няма. Някоя беличка такава, аз, например, един път минах през едно стъкло и учителката по физика ми каже, че съм престъпник. Ние уливали сме дневника, нищо сериозно не сме правили. Добре, иначе, какво мислите, това е една по-сериозна тема за агресията в училище? Как трябва да се спре това нещо? Еми, учителите като цяло трябва да вземат мерки и ученици също да вземат действия в това. Аз ви желая една спорна учебна година. И така, драги зрители, това беше от мен. След като си поговорих с всичките главни действащи лица в 12-я, аз най-накрая влизам да гледам филма. Защото наистина много ми се гледа. Чао, това беше от мен Деси Цонева, специално за 359 TV.